кралския питон Мона и днес бих искал да споделя с вас разсъжденията си по един интересен въпрос. За сравнително краткото време, в което притежавам змия, хора, които познавам, ме питаха следните въпроси. Може ли змията да бъде дресирана и може ли змията да бъде опитомена до такъв начин, до такава степен, че тя едва ли не да ви обича и да се радва, че ви вижда. Разбира се, отначало сметнах, че това са доста наивни въпроси. Логично, отговор и на двата е не. Само че се оказа, че нещата не са толкова прости. По принцип, широко разпространено схващане е, че змиите са не особено интелигентни и общо взето сравнително примитивни животни. Това обаче зависи по какъв начин се опитваме да измерваме тяхната интелигентност и всъщност, според мен, не само според мен, те са доста по-интелигентни, отколкото смятаме, че са. Що се отнася до дресирането? По принцип, една змия няма как да бъде дресирана да върши неща, каквито да речем може да научите да прави кучето ви. Въпреки това, има много хора, които успяват да ги дресират на някои прости неща. Да речем, сравнително лесно е да дресирате змията, да различава кога отваряте клетката и за да я храните и кога отваряте, за да я вземете и да я поддържите. Така, че когато се протегнете да я хванете, тя да не ви мисли за храна и да не ви хапе съответно. Ако човек се поразрови повече и снета, дори може да намери хора, които твърдят, че са обучили змиите си да реагират на името си или да изпълняват прости команди, като да речем стой на едно място и така нататък. Истината е, че всъщност змиите не са от толкова дълго време домашни любимци, отколкото някои други видове животни. И макар да има данни, че още в Древен Рим или Древна Гърция са отглеждали определени видове змии, това отглеждане едва ли е било такова, каквото е сега, по такъв начин, смятайки ги наистина за домашни любимци. Тоест, ние нямаме толкова дълъг опит с тези животни, както да речем с котките, кучетата, конете и така нататък. Мисълта ми е, че в един момент може да се окаже, че всъщност змиите са способни да бъдат дресирани, да правят повече неща, отколкото някога сме предполагали. Що се отнася до втория въпрос, дали могат змиите да ни обичат, да реагират по такъв начин, който ние да интерпретираме като любов. Истината е, че най-вероятно змиите не притежават такъв тип сложни емоции, каквито да речем кучетата. Така че няма как да очакваме от змията да реагира по такъв начин. Ако вземем за пример кучетата, те притежават нещо, което на български се превежда като емоционална наличност. Това най-общо казано означава, че те могат да отговарят на нашите емоции с поведение, което много наподобява нашите емоции. Например, всеки знае, че едно куче може да ви се зарадва. И вие много лесно може да разберете и да интерпретирате това нещо за радост. Змиите имат различно устроени мозъци, и различно поведение, така че няма как да очакваме една змия да може да реагира по такъв начин. Въпреки това, според много от хората, които се занимават с змии, те могат да бъдат доволни от взаимоотношенията си с нас. Какво има предвид? Ако вие се грижите добре за змията, осигурите и подходящи условия, храна и така нататък, и ако успеете да я научите, че да не се бои от вас и че вие не сте заплаха,
тогава, реално общувайки си с нея, както в момента, тя ще се чувства добре. Както виждате, тя нито показва агресия, нито по някакъв начин изглежда изплашена. Тоест най-вероятно тя е доволна от този тип взаимоотношения. Както споменах, тези животни са опитомени сравнително скоро, така че за в бъдеще взаимоотношенията между нас и тях според мен ще се развиват и един ден е възможно и тяхното поведение да е доста по-различно от това, което е в момента. Така че, ако трябва да обобщим, змиите могат да бъдат дресирани до определена степен, но няма как да бъдат дресирани по начин, по който може да дресирате някой вид бозайник, като куче, кон и така нататък. Също така, те нямат сложни емоции, които ние можем да интерпретираме като любов и да показват такава зависимост от нас, каквато вашето куче или котка. Но въпреки това, те могат да бъдат доволни от общуването си с хората. Нещата, които казах в това видео, са по-скоро мнение, не само мое и на други хора, но те не са абсолютен факт. Така че, ако някой от вас не е съгласен, има различно виждане по въпроса или пък има различен опит по тези теми, много ще се радвам да сподели. Благодаря ви, че гледахте и до скоро!